Двудневно обучение по елегантен коучинг с NLP. Бях изненадана от приложението на методите на NLP към клиентите и особено от това как те биха могли да променят перспективата, от която клиента вижда дадена ситуация. Полезно е не само за самите клиенти, с които бих могла да работя и работя, а така също и за мен самата, защото ми дава един страничен поглед и допълнителни умения.